гаража, заключен, знаеш. Има един урал, който май беше за дърва. Мисля, че тя горе беше за гаража. Тай, це. Аре, тръгна ли да излъчва? Ще ма изхвърля ли да знам дали да го пуска? Ами... Гаража заключен, знаеш. Има един урал. Пуска с 50 метра за дърва. Тей. Мисля, че тя... Тей. Тай, це. Трябва да е такова, да. Тръгна ли да излъчва? Ще ма изхвърля ли да знам дали да го пуска? Ами... Я да видим се. They were angry and he was so... Трябва да не би трябва да. Вари, бе. 3-4 обжектива имаме да помня. Я пусни би трябва да ти тако. А? Вътре в играта съм. Добре. Тъй. Пускам го, изчаквам малко и тогава ще направя интро. Да. Че да споделим. Остана вече. Чакай, че не ще да ми излиза. Аре. Авари ми кажи, що го няма. Аз ли съм, не съм ли аз? Ти сама да чакай се да мири. Здравейте отново, зрители и зрителки. Здравейте от мен. Имаме стил тая с Батко Велико. Да. Картата е Соколники. Има едно заключено гаражче. 4 обжектива и няколко камиона, които трябва да отключим този следобед. И останете с нас. Да. Здравейте от мен, Торнадо 306. С Бобито ще покараме левел с околники карта. Споделени. Колко копирани чай, че искам да споделя той. Тръгвам да го споделям. Група. Днеска ще карам мод натурал 44202 от workshop-а. А Минко си избрал един Zeal 133 от модна. Да. Тей. Е интересно. Чай сега да видим. Тук не мога му с такова на този тъпия чат. Е, като го няма, чата го няма. Тъй, че пожелаваме приятно гледане, уважаеми зрители. Най-вече. Тъй, чай да видим. Аз тестирната ли да взема или другия? Аз ще заведам. Я... Нали, зива си вкарал, дай, да го пробвам. Да бе, той на малко, нали ти кам, каросирията има и резерва поправка, но малко като сложиш каросирията е малко със слива детайли, тя ма не е мой хубав. Тей. Алвин, лапката зареда, колко литра той? Чакай бе, то аз от моя ще си напълня, той моя има горило вътре. Моя урал. Аз ще си го запълня от него. Урала има? Да бе, сега ще си напълня горило. А, че той пълен е. А, той орала няма горило, е. Виж колко съм... Пълен е, бе. Еми, няма. Да, зила е пълен, имам...
Здрасти на Diablo 5564. Значи не са чудите, но някой път чата бъгва. И... Набаря, чакай малко. Тъй, че не ми излиза постоянно тук чата, да не са чуете, що не отговарям. Малко бавно. Чата бавен, има закъснение стрима. Е, отговаряме от време на време. Той. Отговарям Минко, защото аз не гледам изобщо. Да, ще отговарям от време на време. Те. Добре, тръгвам. Ще видим на къде. Това е също 6x6 мод на Zil 133 от мод от работилницата на Steam. Те. Тук напред е по асфалта, нали? Напред е и трябва да се мине през водата. Лотар. Там има нещо, може да има. Тук е гаража, дето трябва да го включим, уважаеми зрители. Пак, ви мотата. Ето ви първия клокинг е на среща. Оу. Так, следва се. Оу, отзади имам кофичка, добре. Кефматос. Зил. А то големи огледала има. Първия клокинг отстраняваме, уважаем зрители, его е картата. Да ви я покажем. Не е голяма. Така, сега сме право направо. Пресичаме пак водата и диопите отиваме до... до краза 255. Кова е тази дълбоката? Тук затънах направо изведнъж. Явно има и други гуми. Той моя има. Еми големи. Йоу. Аз пускам лекоски за себе да не се подпра. 2 литра гори. 3 литра са всички колелета зива. Е, моя 7-8, ама аз носа 7. Я че, готина му чурна има това. Той е някакъв нов шейн. От тия снови. Напълни кофата с вода. Напълних я направо с скал. Тя не са... А, кола ти са? Тук се пресича водата, ама как? Ами по пътя, да няма, не вярвам да е дълбоко. Сега ще разберем всъщност. Колко е дълбок. А? Пускам леко, пък ще... А, минава са. И на втора даже. Тропи малко едно място. Да, са. Тук е най-те. А, тук не е голяма. Да, конечка. Няма кой знае каква технично. Да се иска. За техници. Пак йо. Много. Йо, пак. Пак ли за тази? Изведнъж са за тази тук в тези. Преди гьо. Пак гьо. Зила нисък. Чак ми... Моя вдигнат. Ехе, чак ми изписва Dangerous. Такова, ба, този гьо ма... Моя да, даже не скрито, но първи. Това не пълни двигател, бе. Ей, сега са умни на места само. Да, и моята е. Вие ура, бе, доволен си. Зива, вари, пак гьол. И от предия клокин, как ще го оставя на тебе? Абе, аре, минава я. Съмно, бе. Уважаеми зрители, добре ли виждате стрима, защото тук до 4000 битрита може. И после остава на запис качество, нали, полагва, като гледам, ние те изчистяме. Що ли ти лагва?
Не бе, то сега в играта няма, като гледаме сега пак зарежда на таблета, явно от нета. Ако някой то така си зарежда, буферира, ей ти го не го настрой на Европа май. Не. Не бе, после ще го прави. То буферира там, те малко и не по-така. Е, да. Ема това. То рекокинг. Така, тук си надявши. Е, го почти отключихме мапа. На картата трябва да виждаш един тайп чек. Тайп C. Да, да. Краза, значи сме на десни. С гаражното ремарке. Да. Пак гео голям, той в гео остава. Той не е с гаражно, не е с гаражно ремарк. Той е някакви бабунки тук подскачал, както е. Само, че не е с гаражно такова, ам с дърва. За дърва е оборудван. Краза. Кой? Краза. А, ого. Той беше дърва. Да. Добре, ще идем да го видим, ще идем по приорала. Тот аз съм ми забрал кой беше точно. Добре, тук влизаме в река, само да ти кажа. Да, рао. Орал, прекъсване пласт. Чай, че Зил иска да такова. Ехо, почна да ми прави димич. Добре, потънах. Бутай. Аз до тука ще излизам, ще, ако успея да го отключа сам. Но аз съм на 36. Аз се подпирам. Аз ще обръщаме. Ще тука не е за всеки. Проблема да още да го преместим от тука. Еми. Аз ще го преместя, ама трябва да изкарам Зила е така отгоре. Аз ще го изкарам на другата страна. Е, ще уважаем зрители как. Браво, Павър! Тук го оставям, горе... Моли са качи. Ще трябва да можеш. Дай. Чисто, бе. Сега ще... О, 5 демидж ми даде деца. У, той има демидж по него. Аз карам горе по него. То и аз горе ще го оставя, моя крас. А, ти си го пърнеш? Да. Аре. Ти ще идем. А, те. Угу. 43.20. Вие скрит камион, уважаеми зрители, от картата. Сега ще взема Зила. Маза няма да разбира. Не, абсолютно. Значи сега трябва да мина от тука назад. Пален. Може да се качиш горе. Горе човек, аз направих вече 36. Той 800 ми е Зила, де? Бутна тя, ама... Моя 600, аз съм на 91. А то ма пусна в началото, с колко дени писам. Къде се включаш тъй? Разлист нагоре. Ако косо дай. Аз то тръгнах без всички колела и то иска да ма... Ще минем тук надясно. Пак ще прескем водата, но другото не. Тук направо нагоре, но те. Направо, там пак са обид. Уха. Тук е плитко. Дълбоко е калтаря, но е плит. Плитко другия път.
Трябва да минаваш и тук набор има едни кални островчета, че пак ми за един димич. Ой, а ви що не е? Бутай, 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 че тук потънах направо. Хи-хи. Минах, минах, още 10 демидж, 48 демидж. Ами така са, всяко преминавам. Бе, това е. И стой се ремонт, там после. Той е ясно, ще една резервна гума имаш, ще е този. Да. Трима човека ме наблюдават. Да. Добре, ще ти ми наблюдаваме. Имаш 20 и колко вече? Щапи ли? 25 ли колко са? Е, сега ще ти ми морал. Този има отстрани някакви като... такова. Като някакви за спирачките наляганията, с много готи. Аз ли ще го карам, или? Както искаш. Че го помъквам аз. Чайчето е въздуха. Трилъра му, оп, падна. Ти като минеш по него и ще падна. Да. Маша го... Не, ти са да видя дали имаш бензин, това, ова е. Ако трябва да зареда. И напред през гела. Има 135 литра и 276 димич. Ще вари. А, не, ще стигне. Ще ми стигне горилото, не ги да. Ами напред през гела. И първата сляво. Също. То може и право напред и... Наборе! О! Наборе, тук вземе прави димич много и дълбоко. И аз пак влязох урголишката. Я дърпай назад. Няма стане много дълбок тук, не. Да. Тези гиолови явно не са от плитките, дет сме си мислили. Много дълбок тук потънах направо. Значи или отстрани трябва малко, може би. Тей. Аз ще не го видя, аз. Виж го, аз ще дам ръчно. Това не се вижда къде е. Еми, да, защото и мътя. Да. Има и друг път за обиколен отдолу, през фонбера, през още един гео и направо, ама... Ами не моля отстрани някак спочира, ете и малко по-откосо да мине. Не знам, те пробвай. Или аз да пробвам, ама моя висок. Чакай, ще намъкна. Някой ма последва. И то. О, о, о! Минаваш, минаваш. Аз ще се намъкна едно от тук. Охо, това е го и на мен едно демидж. Мале, 15. Че е та валя? 19, демидж, 21. Така, аз ще издържам. Оля, я. Не знам с кой двигател, че е, но... Не рамва. Мерси на Николай Стоянов за последването. Чакай ли да по-таста? Давай, аз чакам. Знам, че е много... Сега... Е, тук май ще е близко до стената. Викаш оттам ще даде. Еми, за сега добре. Добре, бе, уимам. Даже гумите сами няма и до половината вода. Добре. Малко наклона е първо, но това... Уважаеми зрители, трябва да прикараме урала, за да отключим гаража и да почнем... Пътя. Да, да може да от такова ми да отключим гаража и да почнем да си оборудваме камионите за дърводобив. Ихи, каква е тази дълбок така? Аз карам отстрани, ама пак като. Е, не чак там, бе. Във водата влезе, като тук там много ще напълз. Аз съм във водата, не съм... Как толкова... Обаче има смятай минута забавяне наистина. Сега чак ми показва на таблета, дед потънах и ме извади. Кога беше то? Голяма работа. Те хората гледат, тук случва там, а пък ние какво играем,
Mm-hmm. Значи този гьол ще го знаем, че е дълбок. Няма да газим през него. От сам. Да, от дясно, вся от лявата страна на тази страна, от другата на дясно. Тук има кал. Защо аз ще видам, ако не. Тук е дълбока калта, ти по тази карта, нали казва, че е дълбока кал. Не, аз. Аз мисля, че една друга да пусти, да не помня. Тук надясно, но те. Не, не, направо. Направо, след това наляво. На другата пряка. Наляво и после. Малко караме и на мястото, през мост е мирали. Те, значи сега, тук на, направо сега, те ли? Не, наляво. Наляво, да. Наляво. Следващия лес. Затъна ли? Да, да, е, тук става дълбока, е тази бяла така, знаеш как затъна. Да. Тук има езеро. Моя не са. Затрудняла. Къщичката, къщичките са хубави. Хубава е карта, не е лоша. Кифни. Е, още не е много зор. Uh-huh. Къщичката са... Следобедна е идеална. Да. Птичка с гьола. До тук е бях. Еба... За качка си гляма, че си огледава. Аре... Къде подпрячи не щеш, бе? И то друг вариант. Няма. Он се кача някога. А, чакай, тут къма дърво. Да, не, да. Не, то дървото не ми върши работа. Това, мама, той нагоре е до. Чая да ти дам лебедка. Зория. Орал пауър. Орал дърпър орал. Става вечер, уважаеми зрители. Вечер не е, ще роби. Не бе, не бе. Пием кафето. В, в играта? В играта? А някой ще пие кафето. Да мисли. Как гледаш на нещата? Така... Вече има парапет, то може иначе да съм изфърчал. Те, отключваме гаража, уважаем зрители. Охо, почти ма зареди. Се развила, ма ни го това от тревата. Да, орала го маха. Кара и била, ходно с пътя, предполагам не на един проблем. Цистерна ще я махна. Аз... Чакай, се презареда. Тей. Аре. Айде, взивай тука. Зива, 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 зива. Зива пауър. Ок, так, спасибо, ок, так, спасибо. Те. Не, не мог. За дърва да го глася, нали? Имам, имам за гориво тук отзад, за паски имам. 200... Гориво, как имаш резерви? От, отгоре имам две гуми за 200, такова тента. О, имам и поддръжка за крампка. Не, не. Само свал имам. Кирич, лонг карт. О, ма ти се преметна. А, няма, че да. Куша чакам. Че да. Не е списал. Тей. Ко имам, аз кран нямам, тъй, че ще му слагам код мога. Ха-ха. Тя да, нямам там.
Европротекта, ма то. Да, тук трябва ритичка. Самосвала две точки ми дала. Самосвало му кара... Да. Няма ли ремаркес? И за отзача му сложа ремарки, отзад пак отпред самосвало му му такова. Ей, сложих му и резервно гориво отзад, дед ти казвам, че в каруцирията влиза, ама нищо. Чай сега ще го видя. Аз съм видил 100 точки рефериум. Ай, ще му сложа... Ще му сложа едно кузов, да видим. Това няма ли на този кош? Шорт, някакъв куз, какво да има? Багаж нещо, так. Ремонт. На коша отгоре, на кабината, не, че има някаква кошница. Викам, не се ли слага нещо. Не, може и да няма. Ам ще му сложа един обикновен трейлър. И отзад ще му сложа и тъй, всъщност. Така видам го. А може да се товари. Е, само слава и тъй ще му сложим. Яко. Е, за поправка ти имаш ли? Не имам 100 точки за мен. Чай да му видим. Аз гориво сложих резерва. Добре. А, ама аз знах. Чакай, чакай, знаеш какво ще направя? А, ще му сложа Европротек 200 репер точки и 600 литра допълнително гориво. И отгоре сега мога му сложа. Нали ти казвам, то влиза малко в карусерията на самослава. Грозно се вижда, ама нищо. И 200 две гуми отгоре на Европротекта и смятай, че имаме оборудвани сме. А, ама гуми нямам. На този камион гумите ги няма, само с тези. Той добре газди, те са тесни. Както дой. Уважаем зрители. Оборудвани сме. А, чай да сложа отзад. Аз съм го сложил, де. Те. Уважаем зрители, напомням, играем на карта с околните. Едни заража вече сме го отключили. Сега отиваме ей тук да отварим Дъвца. Малко не естетически, уважаеми зрители. Коша не е много естетически карусерията. Виждате, че вътре съм сложил един протект за разарепир. Малко се слива деталите, но ти е вече от мода. Ей, не, не на мостта. А, да бе, верно. Долу няма нищо. Долу обикаляме някакви буколи. Пред моста, напреде, напреде, като стигнеш до един дьол, като стигнеш, не е надясно. Ама това е чак примазал там. Ах, това е тази дълбока така, чуя. Ще чузил, не може да... А то от задния трейлъра ми е шосиен, той е оригинален от играта и от него нищо не мога да очаквам. Е, той натежа сега и малко му. Да. Аре, къде се ударих? Остава. Не се получава тук. Аре, като го напъра, моля. Ето е някакъв проблем така. Е, бабичко, вървима. Аз служих големите гуми. О, ти си му сложил кран супорт. Да, да имам някакъв стик. Ще с едната гума съм паднал. Може да видим. Това е стик срещу брезички. Обръщайте внимание на припукването в звука, това е от една карта с
радиация, която е направена. Аз ти гледах на тебе записа, получава се ехо, не знам от какво. От чето, може би... И цветовете ти са едни по-различни. Като ти... Може би... Цветовете на самия стрим са ти по-различни, едни по... такива, по-наситени. По-висока игра. Нямото и то, аз съм на... всичко ми на утре, само не съм... И лови микрофона от клон, ще ви това е май. Да, ама, не мога ги намалят, че няма по-дъчно. Навясно. Добре, добре. Можеш през тревата да вземеш. Да ми пускам първа, че то... Можеш, че има. Тя пак е дълбока, като е през тревата, тъй че. Бока, ама не е вода. Да. Пирамидичка. Аз швепс съм се отворил. На швепс, дето има един бетър лимон, те освежава, съм се налял. На 2,9 са го пуснали такъв магазин. Не, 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 няма нещо, не ни аресаха и ни... Тия митриш. Ени пикът имаш. Той я има, постоянно промоция. Взимаш 2 шепса и дават една чаша. И тя хубава, тя се голяма. Те, тук махам коляната. Следващата, пряка наляво. Локинг отключваме. Отключвай. Заиваме наляво, уважаеми зрители. А, тук вари понятия. На каква е тази дълбока такава? Може. Един фургон ли има там? Фургонджак има три даже. Има и за ръчно товарене тук. Ще влизаме в товарене. Да, а, ръчно. А, не, има и за ръчно фляло. А, излезе ли тебе? Да, тук е. Ще едем кукуруза с тази дълбока такава. Е, не може всичко да ръчно. Е, понявата е интересна. От този зила съм му изгорил 13 литра от 450, още не съм му изгорил. А, 16. Даже аз начин... Напред ли ще варим набора или ще обръщаме? Напред ли ме? Трябва. А! Пита, пита. А, то може да се обърне това върти колело. Като го натовари. Пътя. А, добре. Няма да обръщаме ли ме? Окей. Товариш? Товариш, товариш. Аз гледах днеска и на ETS намерих тук колко хора излъчват в Twitch, хубаво са виждали. Никъде не. Хубаво е. Те, уважаеми зрители, точката за товарени сме. Я да видим то Самослав, коша ми даде да товаря. А коша ти даде? Къси то дърва. Отзад. Да. Те, Самослав дърва товари, да. Отзади ще можеш, защото е малко. Товаря още две. Браво. Готов съм. Дърпай напред. Ба. Можеш да тръгнеш. Тръгва, мама бавно вари. То халфи е. Пък и да не забравяме, че зила няма турбина.
Чакай, затънах ли? Ако стана? Знах. Аз бях до тука. Да. И ба. Ти чудо сок. Няма ли? Не, на дървета. Дървета ще са фана, аз тук има някакви. Чакай, сега ги видим. Чакай, чакай, аз ще са фана, е, тук има един дъня. Да бия скита в тепи. Малко накрилш, ама дърпа, ама нищо. Ние реално говорим, товарен. Ами ние гумите са хубави, те тесни, тесни с грайфер, нали, да има сцепление. Като на Урала Тос. Тук вари вече. Ама задният трилър с шосийни гуми, той е спъва. Той е спъва, да. Спъва работа. Те колко клокинга бяха? 4. О, идеално. Да, обжеки. Да. 4. Идеално. Оптите не знам колко. Иначе, малко ще се наклониш малко, да. Да, пак ли заседнах, бре? Ама тук има дърва. Ще играем ли битка пауара? Почти на всяка не има дърва. Тук надясно, нали наборе? Пътя. Той... Какво стана? Каква стана тя? Що? Дървата ми се излизаха малко. А! Малко са така... Виждам. Якаш излезли от това. Те, сега... Ай, да, но да не паднат. Те, сега сме тук наляво и после само направо, но те. Ясно. През маза там, през геочи, където го заобиколихме. Краза е... Преди оптитива, не е далеч. Искаш да кажеш краза, не е маза. Не, големия маза там. Те ли? Да, надясно. Не, нали оттам дойдох. Ах, ти едва вкачва байра. Голям маза има там, 10-30. Който не сме го отборили. Значи зила, те съм го натоварил, че... Чак, щом задира човек... Смятай за какво става на въпрос. Няма душа, но си душа познае. Знаеш, чак от... отказва да качва така. Тръгва пак, ама с голям зор. Тото е интересно човек да побира. Камена ти да я натварям до... Да, до края предел. По-равно от уните всеки повърни, ама. Иди, йо. Айде. Тук вече ще са телем. Ще наръчна. Е, бъдка се не види тия дърва. Аз не виждам това. Но стой. То сега е нощно. Уф, не затарам. Бъ, мен постоянно ми буферира тука. Ау, съм. Зай, зай, зай. Качваме бавно и славно. С... Тук вече ще зацепя. Ще зацепя куряц. Опа, извинявам се.
Добре, значи имаме втори вариант, лебедката нагоре. Съмна се. Идеално. Тук с лебедка ще го кара. Без лебедки мога. Е, ще те твоите гуми. Отворим 12 на минута, но тук е. Оха, тук от гьола надясно после, нали? Не, не, направо. Али много... Ого! Тук ми прави димич. Ами минавай бързо. Бързо минах, 5 или 7 димич ми направи. Ага! Направим, направим. Добре, че имам 400 за поправка. Тук внимай, че се гъташе на една страна и го маза от среща. Е, че то маза за дърва, бе, готов. Дърва е, като искаш. Може да караш с него, не знам дали има дърво. И аз стоя тук да отида да го видя. А, той не е отключен. Айде да идем до това още 100 метра по-то. Чая, че закъсах. А. Чая да мря да се фащам някъде. Ха-ха. Има ли тук точки за фащане? Имаше едно дърво до тебе там, дързаве. Да, е там се фон. На него предполагам, че може да се. Мале, мале, мале. Набре, ти се обърниш, че е та фащане. Дам на зърна. Давай, фащай се за мини. И тич. Ти може да бъдиш сам. Е, нищо е, бърт, ва... Дъпай, дъпай, дъпай. Бърна се. Не се обърна. Айде. Бърна се. Аз се връщам назад. Иба! Не, не, давай. Сега ще трябва да обръщаме. Я чак... Добре, трябва да ме обърнеш, да ме обърнеш. Чакай да отида да оставя... Чай да отида да доставя дървата и да такова. Та, я, бъде. Да не ги гътбай аз. Значи този... Този, значи... Няма да го... Ние от газещите. Душата му взимах. Ихе, то тук откъде се влиза в една кал, сега трябва да вляза да обърна и вътре има гьол. Ехе, то си от... Значи... Тие с малките мапови са много... Те... Интересни. Ехе, не може всеки да вчерашния. У вода бе, човек, аз плъната камион... Камиона ми потънал вода, той сечеш ти ще е у вода. Да гледай. Той димич ще почне да ми прави. Какво ми прави димич тука? Оле-ле! Какво ти прави демич? Ам в сечището влязох в обжектива вътре в гьол си. И ми прави демич. Иначе не мога разтваря. Айде. Първите 4 точки. А, отивам на той аз. Тук чая да изляза, се опитам да изляза сега назад. Уважаем зрители. Тук работата е сериозна. Да, изляза по някакъв начин тук. Дърпаш към маза. Преко не съм бе изрушил, о, аз там се обърна предварително в другата страна. Това е. Това е разказал. Голям взор, бе. Интересно е направено, да? Много интересно е на обжектив, аз така не съм срещал. Тук е с гьола. Чай, че са заклещих този стрелър тук. Много бърно. Трябва бой да е живи. Биг брадър, виж да си. Чай, че отключа, ама аз с неговата издърпам. Що с този китюк? Добре, това не трябва в неговата посока.
Да. Чая, че пак потъна. Укал ток. Искаш ли го кара него, той да ми благодари Бога. Сега ще го видим. Аз по-шел. Той няма грешка. Сега ще сами ти манил. А, няма горило и е 488 демидж. Ага. Браво. Знаеш какво ще направя? Ще стъпром с зила да те изкарам, защото друг вариант нямам. Да. А пък после ще отида да взема... Ще видим сега. Аз ще си оставя даже тревъра е тука. Тя урама да взема. Тя е ниско да гаража, да го закараш и да... Кое е Урала ли? Верно. Урала. И що пара нищо на гараж? Пък като искаш. Съзвива да идеш там. Да не пробваш телепортирането, защото може да мие. О, да, да, толкова и аз. По-добре не леш. Игра. Виж така. Да не влизаш във водата, че. Те е готов ли си? Дръж се сега. Аз съм готов. Ба. А ти дил. Ба. Бас. Ага, мръдна, ама до тука. И бас, мама. Мърдаш май леко, а? Да, мърда. Аз тук в тези гуми. Помогна. Мърна, веко дедам на мръсто. Кадам като лебедка да дърпам и камиона се връща вътре от гила. Значи то зил е слабичен. Да, трябва с газ. Полека лебедка. Я чакай малко. Ще откача пак. Искам да отида по-на... Тук ще застава. Ах, това дълбоката калас. И бас и чудото, и бас и мамата. Ти бягаш в топсък. Ха! За малко ли? Вече по-друго. Пак стоя на едно място. Бах, то сорал. А, те са съединителни, като пусна еш коста. Горе 10 там. Да, малко, малко. Ще скараме, че. Искаш пълно е път за това, да... ...на количко, да е маркетва, да там. Сега ще видим. Отзаде, да видим. То там не ми дава май точка. То не ми дава точка. Няма точка там, много си недалече. Подожди се. А, тук. Опа! Стига. Стига па да не си тънеш. Пак не ми дава. Няма точка. Малко стара. Ем да докарам ония орал. Отгоре. Да разве и да пробвам. Другия вариант е да ти мина е там, дето си. Стой сега тей. И да гътна, както си в водата. Обаче, ако ми кажеш къде да мина, ще е много добър вариант. Ето, тук ще мина. Ах, толкова кълта. Както
тона. Тук между дървета, не знам бе, малко тук. Може да, това е на другата посока. Саша, да, аз ще се метна сега на морала, докато такова. И ще... О, тук между дървета са мина. Да, разкапчър има след. Тук са мина, без проблем. Малко го оставих на пътя, няма проблеми. Да, прас. Газим през гората. То стандартния орел, много вари. Че вари, но така. Аз дойдох почти до тебе, тъй че. Е, сега ще трябва да се метиш у него. Е, аз съм почти до мен изправа. Мъчим. О, орал, вади на петър. Да отида да... Да отида да пусна една вода, нека дойш. Пускай. Кранчето. Краняк. Пускай, аз съм мъч тук, ако не станеш. Точно. Има кето. Аха, шофьора ми задрямал, човек. Назива. Аз как се е силвай, ръците с кръстоса ми заспал. Браво на него. О, се събуди. А, тъй, разчупи си врата. Масло! Липов си. Бърна, бе. Да, е. Видях аз. Рапа! Тъй, сега! Едно на това водата. Ще паркирам тормоза и... Дръскам дървата с другия. Чай да ти закача с трейлера. Ба, поправка да искаш, 400 имам за поправка. Ме, това си е 100, ама не виждам писал. Чудя се дали да префърля маза да го с него да карам. Или да пробвам твой орал. Няма горивост. Да. Или да взема твой орал от гаража. Да, това е там близко. Но не се телепортира, защото може да забие, може да такова. Не ми знае къде. Аз пием към дървата, да си
закарам моята порция, защото... Съм назад и за дървата. Газ! Какво юнит, юнит, мамит? Аз ще пробвам другата. Ще ги натоварам, а наобратно. Аре. Айде, този камион го за оставям тук, уважаеми зрители. И отивам на моя хубав Урал 44202 стерната. Какво викаш? Зима. А, угу. Така, гаража съм. Отварих ми 4 точки. Сега трябва да минем през геочето. За да го губя, бе. Не трябва, че... Няма да е особен проблем за Урала. Обаче не го обмиш след него. Аз направо ще закача кран да го пробвам. Okay. А аз не виждам ръчно. Има бе, там дед ходихме да... Пак там? А, да, вътре, вътре. Вътре. Да. Тук бях. За първи път трябва да се тегля тази сесия просто. Уха, бък кой си? Опъва. Дефалкса. Бък Уилс. Бейканс. Те, уважаеми зрители. Това е спусна сутиници. Той чудо няма за такова. Какво? Няма за гориво резервно. Няма, няма. Но. Коя къде е фуйлницата тука? О, видях я чакай. Ай там от гаража, като видиш от долния мост. Да, да, видях го къде. Трябва да има една от близка. И трябва да видиш, защо вече няма колко ли. На... Като минеш моста на... Наляво. Так, тя заседна тук. Да, на парен брейк ще се дръпна съвсем скоро. Добре, тръгнах. Мини през Урала, ела да видим там в този геокър. Къде? С Урала съм, със сложил само последните гуми, дед. Бик Уилса. Да, Бик Уилса. И пак да. До моста блокирах, човек. Преди моста блокаш. И пас и майката. Сега, ако ми кажеш, дед са фана, ще е супер. Нагорнището на четвърта дърва. Той е гадното и че с... 25 литра на четвърта малък. Е, той е иначе с отпредия кюнеца. Той е повари с въд страничен кюнец. Отпредия подбораната, ама има пак по-лесен демидж може да. Гумуркам се. Гумуркай са. На тази страна по-насам. Не ще мога, да, да, да. Честито, минах. Фуйлницата, уважаем зрители.
Тук малко трудно драпа вече след Йова, но да. Върви. Това ремаркет, нали сега лошо. Зле е на твърдия път, обаче са на четвърта, бе. Те, аз тук от дет, този геота вадих, откъде трябва да там, надясно ли да бъде? И да, за дървата, надясно. Надясно, после наляво, но ще обърнеш и ще ги натовариш на противоположната страна, че там мога да се изнижи. Аз сега ще разтоваря и ще дойда. Чае, то с ора уж готин па не мога затъва насякъде и той. Да, няма при мен никакво затъване, само на едно място затъна там. Така, този обзик ще се затъва. А, камата ми изпрати някакво гласово съобщение. Къде? А, във фейс? Чакай. Камата казва, че твоето качество е било по-добро. Трябва оти да ми кажеш. Добре. В смисъл... Там... Аз предавам първо на по-близък сървър. Да, трябва... Но графиката ми е на 1680 на максимално качество. И аз съм на... Аз мога и на Full HD, ама... Мисълта ми е, че... Че явно нещо... И съм на 3900 битрейн. Аз съм на 3500, ама... Абе... Не знам защо те е. Къде е проблема? Маса не ми харесва така, човек, аз... Не ми харесва. Не мога... Не ма кеф тук. Това занимавам, да си направиш друг канал, ама... Не е гаранция, че пак ще... Няма да стане. Там ще покърпа на Евротърка, не знам как ще стримва. Ами аз гледам хубаво изглежда, ама... Ами ще стримва за тебе, не? Примерно. Порешиш до вечера, примерно, да пускаш малко стрим. Не знам, на таблета качеството много добре, ама постоянно зарежда. Явно като сървъра, като не съм такова. Той каза там на OBS-а на Adventure-то отгоре за излъчване на стрим. Да, бе. Не на Simple, викат. Да ги видим, като свършим. Гледам си красивия орал. Мотълната му е много добра. А тая емблема ми не е за сега, че е некои рено. Че сега да отида аз на... Аз ще варя на ръчното товарене. Да бъдам. Том искаш.
Аз съм натоварил. Ето. Да се сега отде да минем. То тук... През ония големия дел, де ти живва деми. Или през това малкия пак и да завъртиме. Също разбирам. Защото обжитива точно там над големия дел. Това няма да я може да се прицапа през дървета, на два. Не искам да правя такива експерименти. Добре, аз ще гледам да прескоча Диола и ти като дойдеш да може да... Хе-хе, къде съм такова, че не ми даваш? Явно нещо съм... А, изправи го, защото... Бе, то не за изправянето, ам явно съм... Викс, трябва да си изправи. Камионът е, иначе... И натовариш на ебем страна и като ги пакетираш, стане масло. Стабилизаторите си не могат да се разпъднат там, защото ще ударат. Това е пати, да. Блокирано. Сам Тинг пише, че нещо съм блокирал арията. Точно да е стабилизаторите ти ще ударят рамките там. Влагам на това. Чакай, сега ще ги оправим. Оп, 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 дръж, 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 дръж. О, чакай. Пробвам назад, ама не... Чакай, аз не съм изгаснал, чакай, трябва ми само малко... Някъде да се фана. Ето трябва, ама. Оп, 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 оп. Чакай крана, ако успея да го... Ама кара, идвам сега на товари. Чакай, чакай. Добре, добре. Големи емоции. Това мина. Дай сега напред и на бялки. Върви малко после. Спа няма връщане назад. Ами като искаш не пускай по стабилизаторите. Не бе, чакай сега ще пробвам да... Няма да се обърне. Чакай сега. Сега пробвам. Зареди го. Ще гледаме колегата сега как професионално ще си натовари дръвцата. Да. Така. Ще ги леко надолу. Първото е готово. Макар че... Готово.
Това е много така съм фанал, не е баш на сериозно. Но нищо. Кое аз ли? Вече се починава да го товариш. Голям прас. Го бърка още. Но последва. Две на брой. Айде, третото на брой готово. Следното. Последното отива. И малко съм го закачу на никъде, ама. Просто покрай, ама трябва да го вкараш. По-добре го пусни го в ани по-нос. Не го завърти, ако може. Ой. Нещето те има. Чакай се. Аре. То е запънал там. Давай, нищета тук.
Е, майко. А, добре, па най-го посилявате. Не, то на една страна, аз не съм го защипал като хората първото, което има. То ще успе да са. Не, нагоре. Но така. Уважаеми зрители. Остана нагоре. Дарамо. Дай сега го ще ние напред. Другата страна. Ей. А. Пускай надолу. Пускай. Пускай го, няма къде. А, така, уважаеми зрители. Тук са подредени, стон светят зелено. Пакирай. А, так, пакетирани сме. Добре. Дигай въздуха, да тръгваме. Чакай. Аз ще се измъкна първо от бело, да малко дръпна тебе. Добре, уважаеми зрители, готови сме. Благодаря на Инстае за последването. Как я дам, бре? Аз варя, давай. Варя без проблем. До тука. Че сам съм наклонил. Аз ще ти мина колко. Само кендър по-без. Да. Само пауър даун. Без заредка. Ще измъква. Добре. Коста. Да. О, пауър си му дал. А, това е ненормален. Е, да пика на трета. Четвърта. Четвърта на дилма. Трябва да изтръза малко да видим. Това ще е така. Ще гледа да мина по-отстрани, ще се пусна в него. Е така. Яка си. Да не успея. Ако успея, минава ще ти. Ама ще свия към тревата, няма да свия много към тук. Минава се, бе. Тук влизам на пътя. Чакаме торнадото. Да се завихри, вихри, вихри! Сега сме направо. Другото вляво. По-ново. Чонти. Ааа!
Фуела, после ще го посетим. То с друг фуел ли? Същия. Само един. Аха. Трескуча на първо. Колебо. Час. Какво стана? Сега ще дойде. Направо караме. Следващото битка сляво. Нямам да го видим. Ай, тука. Ей, как гадно е направено. Пак през гьо. Е, малко. Малко, ташак се трябва. Има се, бе. Как няма ти? Не съм взема нищо, какво да не няма за това. Обжектива. Снимахме. Много е тесен, не може да се завреме май двама. Така че... Един по един. А може и не може. Сега ще си покажем. Обръщането са малко. Ава, разтовари. Аз моят товар го прави. Продадох дъските, нарязаха ги, продадоха ги всички. Те сега аз ще продавам моите. Продай ги, изкарам парите на другите. А така, два обжектива останаха. Два обжектива сме взели вече. Ами нам добре, трябва да обърнем. Нямаш проблеми. Аз съм... Чакай, че пак ще... Така за нямаш проблеми. И два демич направих. Палиш ли? Палиш. До тук бях. Угаснах. Палиш ли? Не, не паля. Трябва да дърпаш. Ех, майко. Не, май. Два демич, четири. Ага. Уля. То стрелър сега се оплети, човек. Как да дадеш напред, мисля, че ще се справя. Те си мислиш. Еми добре, зави с него, пък после по пътя се го удариш някъде повече. Тъма не повече. Дари го в някой дърво, да го ема. Аз ще го ударя в едно дърво. Ще го изправя. Ще го фана за едно дърво и ще го изправя да го има. Yeah. Жените как се оправят да го има? Те. Майко! Йоба! Газ! Гасни ще, майка ти! Ева, твоята тата да ева. Мама ти тъпа да е. Бърнах, ме. Нищи, бе. Сто годи. Моя нищи. Сто нищи, бе. Сега ще го подпреме с тита. Коминг, а? А, готов. Поправи се. Тома ще и да се качвам върху него. Давай. Същия път минаваме през своя вода. Капнем. Не стои.
ти вари на пета така. Върви ли? Тук е предразполага. Има и шеста. На шеста върви, ако... Не, на шеста спря така. На седна няма. Че я объркам пътя. И що по крана? Ммм, чай, че се оттрепя така. Това е изчакал. Там е 192 литърчета. Да, супер. Няма да я бави много тази карта, защото за по-късно ще подготвим друга. По-късно, по-късно. Може би към 10. А, иди е 100. Че гела е ясно него. 155 демидж, 159. Няма. Нищо му няма, вари с демидж и без демидж. От 600 демидж кода му. Хубав мог. Нищо, че не има много резерви. Е, да, кода. Не, аз си мисля направо призръчното да обърна да му обикарам това. Ама ти ще трябва да си обиколиш. Аз мога сега да натоваря ръчно. Ръчно. Може би автоматично да си натовариш. Давай да губим време. Бах, толкова оточа. Да, се оправяме за работа. За утре ли? За утре ли ми говориш за работа, или? И за утре ли? Не, че аз кода оправя. Солка пеш? Аз са къпах вече, като станах солка. Ти много рано. Дрехи няма ли да се правя? Те са ми, дрехите са ми на закачалката. А? Са ти си известия, дед ми варят по телефона. Това се побърка това. Телефона им се побърка, долу дед говори. Вече фарче на аз. Ай, аз натварих газ. Так, разпани. И бета пауър. Газ. Гаси тока, гаси, че си лягам. Гаси тока, гаси, че си лягам, че си лягам. Какво викаш? Бутам там. Естествено. Сяло ми се леви към мене. Презертичката и първия обиход. Към на релепсия и на стол. Как е да се свия на мене? Чач. Още да... Трансплант. А? Много ти пишат тия как? Бе не бе, той телефона понеже е с едноядрен и много бавно захапва от известията, разбираш? Да,
Аз съм потеш телефона. Заради... То чак сега загрял смята от час половина играем, чак сега ги известя. Е слаб телефон. Газ, че няма време, пета. Тука направо, нали? Да, идвате и там. Бахта го известията. Известия го има, не. Ога, тука през водяка. О, да. Защото, нали ти казвам, този телефон не е веднага като таблета или той веднага да ти покая известия, там много бавно, защото е слаб и като загри. Да. Я бутай, бутай, набор, я бутай, че така. А, бутна. Бутни ми го. То няма дървета тук, ако имаш дървета. А? Там за вина на място, като отиваш. О, тук става дълбоко. Ами, ти къде отиде там? На майка, да, на майната си. Право да дървиш. Чакай. Оле, а? Ще се обърна бързо, ма фащай. Оле, ле. Ах, ти не дадам. Виж как почвам да се обръща. Оле, са гътна, гътам са, гътам са. Ами гъташ са, а то... Чай да обърна. Ти са за брезата ми дава. Обе, стигни. Ай така. Ей, тука е таз. Бас! Ааа. И да ходи отправя. Да, към е дадения човек. Пак погрешното захождане правя. Е, сега вече ако не заходя правилно път на... 10. Где се на матонище? Майка му да има! Тука поне няма 7 мем. Ааа! Добре, спокойно, всичко е под контрол. Ари върти да тъйма, оки тюка да тъйма. О, тука със зила нямаш да мога посмъртно да мина. Те пускам напред. А, тъй. Е, сега вече да, пълен десен съм дал. Да, ако се изправи, да, така. До тука бях. И ще бе. И ба му майката му, и ба газеца му, и ба. Той чудо наречено камион. Аз държа човек, не мърнам въобще. Ай, по мая се закупай към. Да дръпна назад. Ето пауър. И бах му майката му, и бах. Човек няма въжета, няма въжета. Така. Идвам ти отзад. Отзад ли ми идиш? Не бе, аз съм дал пълен десен, то ма тика нататък. Пълен десен съм дал. Аз пак, не, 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 ако падна навътре, отидох. Не, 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 до тука ще съм. Отивам за някой друг камион, няма станете работа тук. Мхм.
Ти ще направя. Айде, минавам сега през тебе. Минавам, минавам. И сега върва. Уважаеми зрители. Ти чу... Може да се каже, че мина. Идем с Урало. Така че я запъна тук. Ей, запъна. В средата на реката. Сега ще дойда с Урала. Послужих му цистирна за горил. О, това има някакви камъни. Аз ти казвам, има, има бряг, обаче е много, много кофти, чуй. Ами минаваме в празния. Е, минахме. Пък къде за здраве, чу? Ебе, майка ти стара, бе. Газ, бе. Газ твоята мама, бе. Газ ще те прасна по завоите да вариш. Дормон си киш, бе. Ебе, пета, бе. Шеста даже ще ти дам, бе. Ида, ида. Ида с 1200 литра гори. Дърпаш ли са навре? Не, аз съм дърпам, аз съм дърпам. Няма, няма, стой там, аз си дам. Дали ще можем стои оригиналното уралче да се издърпам, аз? Ще може? И по-добре да се беше метал на края за тук и да дойдеш. Ама то... Чакай, Саша, знаеш какво ще направя? Стойте, Саша, взема маза. Маза ще ме издърпа. Ще заредя с урала маза. Не, ма тя са мине, като трябва отдолу, но нещо другия. Не надо, не бой се. Ти не ма мисли мене. Така не мога да отнесе мене, така. А, бе, да. Ще метна в тази цепло. Ай, газ, бе, ай, газ, шот тъй. Айде още 44 демидж. И все четири демидж направих на урала, нищо мне не цитирно. Идваме, аз съм до маза вече, зареждам. Зареждам.
Имам камяна. Обаче ще се приместя маза да не ти заредя. А, то не мога. Трябва да го тегля, вярно. Ще махна твоя, моя маз, че да такова. Ех, майка ти ста. И още 7 демич ми направи маза. Айде, зареден си. Тей. Набори и да смаза. Аз се дърпам от тези. Що да смазаш? Да. Не срещна некоя подборна. Да. Маза не го бърка водата, че говори. Абе, не го бърка. Това не са. Аз си го дръпкавам до некъде. Сега паркираме кразуна е тука. Семята ми е фуралеца. Ес. Идвам, чакай ма там. Няма пауа. Драпа. Тука къде бях, само направо ли след туди отварим дървата или надясно в първата? Право. Виждам ти краза, пък прозрачна кутията на Орала. Прозрачна, ама върви. Мърпас. Е, маза, виждаш ли го? Всеки да, са... Да, да, всеки са... Всеки с помощни средства, а? Ама не си обърни, няма. Няма. Е, чай, че ми прави демичи на маза, е. Пахтал. Трипърника. Се надявам. Готов ли си да минавам? Прави голям, голям демидж, прави обаче минавам, човек. Газ, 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 газ! Ой, аз ли? Да. Ама ти си без дърва, а ти дърпа си го. Дърпам го, обаче много демидж му направих, човек. Пръснал го демидж. Това е на 100%. Так, час, то я записна. Аз записнах и човек, а камиона ми става в Дими, че той угасна. Аз го ебах. Чакай, чакай. Сега ще оправим тебе.
Добре, че съм запострял си, да се изтървам и взям първия турът. Не, не, стой, аз ще откача моя. Той му е пълен димидж във водата остана. Идвам за тебе, поне. Стой сега ти. Стой, стой. Ти ще я правя сега тук. Е, не знаех, че маза чак те ще затъне. Ще го озори водата. Не, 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 не мърдай. Ще се обърнеш, бе. Не мърдай, ти казах. Don't move. Стой сега, тъй. Don't move. За най-лявата, лебетунка. За тъс дясната, дето си у въздуха. Готов ли си? Давай леко нагоре. Добре. Те, сега трябва да отида за той. За моя... Знаеш какво ще направиш? Ще са... Къде е гаража, мале? Ще са респонсна смазал гаража да дойде да си го дърпам. Защото няма да стане тъй. Ще взема за поправка, искаш не искаш да се прехвърля, защото камиона ми... Имам 100 точки малко поправане. Не, аз ще да, защото те или иначе трябва да го драпам. Кой искаш скраза да ти дръпна? Скраза? Е, малко. Да, бе, това е тук. Не, добре, аз тук... Аз кога да правя? Чакай, че тук, аз ще обдики с един диалог. О, трябва едва ми там, чакай да еда. Добро, така. Инфро, предител ще съединих към излъчване. Добре. Ма ти в стима ли излъчваш? Да, бе. Не си в Twitch, те ли? Нека гледам. Там няма много интерес, обектива, бе. Боже. Боже. Бутки, бе. Бутам. Не си казал, не съм та бутна. Това ми трябва. Лен, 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 лен. Не съм. Драпвам. Така. Давай назад, ще дърпам се. Сега. Няма да давам назад, давам в тази цех. Мятай се в това да видя дали ще мога да го стигна да го дръпна. Mm-hmm. Али не си изтървал дърва? Не, вътре са. Добре. Това е добрата новина. До сега са. Да. Малко ма съм няма скраза, ама издърпаш, ама... Ами аз си издърпах моя. Да, ама аз виж къде съм потънал вътре. А ти си на пълен димич, не? Да, пълен димич, аз не мога да не... Няма тюрми. Не постигна другото. Тът-тът-тът-тът. Как само да имаме? Паша с БМВ. Гледа. Пашата с БМВ. Пашата. Пашата да яде бравата. Мърда бе. Мърда бе. И бас мамата. Мърда бе, мърда бе. Пах то, кразас. Ти ако не те издърпа, кой друг като издърпа?
Как бе? Как е сега по-дълго лъжи? Сними я. Аз ще пусна ръчно. Ще е ръчно, но не стопни се. Лезна малко на повърхността. Айде бе, ще бъдам май. Рапа е, то 7 часа стана, бе. Али, събитието колко е? От 8. Али, по... Не та чувствам, аз ще отец. Да тярам, давай. Давай. Ще е ръчно тогава, мога да. Сега нещо не мърдам обаче. Че я движа колялата е. Ого. Движи ги. Да, по-скоро те. О, не, да паметам тебе. Аз ти предлагам следния вариант, наборе. Тука, нали, този камион е с 4 точки. Да, бе. Отивам, прехвърлям маза за дърва, защото тия го поправя в гаража. Отивам и за дърва, ти отиваш да пълниш. И ще минал тука пак с маза, тука ще го издърпам. Секс. Sex on the beach. Sex on the beach. Sex on the beach. Какво направи, бе? Я съм екни в маза да ме дръпнеш малко, да се обърна. И да. Да дойда, мислех да те поправя, за да имаш малко power. Да ти дърпам. Чакай, стой се. Ще те поправя, не е проблем. И после. Чакай, че ми дава само от зарядата фана пак аз. Ми дай напред, не ми отдай. Чакай, ти ще ти я дойдам. Аз се опитах да дам назад и се обърна. Ти кат мене си направил. Ими, няма начин. Добре, колко още е до тебе съм? И ти малко ще е трудно даването на задъщата. Да, мисли ти ми. Да поуправим и ти бе пак. Аз запали това. Да, дърпай са. Аз... Дърпам се към тебе. Като давник... Като давник за сламка. Майко. Голям се. Стой сега. Стой сега тука. Ей, май. Стой, аз ще отида да взема. Тя да взема краза. Няма да стане те. Отивам да го оборудвам за такова. В гаража. Като го оборудваш. Обиня време. Е, друг вариант нямаме. Добре, минава с помощта. Обърния. С много репера. А ние е. Това е. Фургончето. И аз съм метна в тази цепто, да съм готов да те хвана. Айде. Обрудван! Ей, сега, чая да видим от картата. Горния. Горния, да. Тука. Да. Добре, че този крас той да спаси работа, иначе не се виждам. Добре, зрители. Това е, аз имам изил, имам морал, имам маски. Не е положение. А, после ще трябваме представя,
Те, тук направо ли беше? Ана ма насочвай. Да, да, направо. Че е на първа. Ето тук потъна. Да се надявам, че гори от пълен ми резервара, не? Аз стигам. Близко.